Здравейте хора, ето ни отново в PewDiePie Тубър симулатор. На гости ни е ленивеца. Да. Той е Мърша. Еми така се предиш от сега. Едно. Добавяйте ни, казваме се Българ слепото ежици, така ни е Да. никнейна. Да. Никнейна. Не. Даже някакъв Милен 300 и нещо си го е добавил. Да. Аз съм много две видеоци, това си ги възвърна. Две съм качила тази, да. Това е третия епизод. И ми забравя съм. Аз четвъртък и петък не ходих на училище. Бях болен, повръща. Като животно. То 6 дена няма да учиш, значи. Знам, той кепа. Ние с радост сме първа смяна, да? Ето ни дойде вибратора. Не, ето и някаква лампичка. Да, гледам. Що се направи блондин? Майка ти ще изказвам. Ще ми кажа съм готина. Кой е готина? Да, за Хелуин. Направо си тикничка. Тикпичка. Да. Тук искат 10 музика, вижте как съм се развил. А ти колко му... О, 12 000 суба. Ако имахме в реалния канал 12 000 суба. На 5 съба правим някаква изненада. А то колко са? Те са 5. 3 са? То не се ли абонира? Кой? Не се абонира. Не си тъпатен. Беги, Саш. Не, Милен някакъв си. Аз съм се абонирал и Николай се. Милена, абонирай се! Ако ме чуваш, абонирай се! Да. И аз от България съм се абонирал. Бата секси пълната стая, чек. Това е най-яката картина. Ди колко трябва да имаш така 4 абона? Аз съм се абонирал, Николай се абонирал. Да. 3 абоната, Милен не се абонира. 301. Абонирай се. Моля се. Да стана 4. Да. Колко бе? Саши, коли си... За Хелуин не искаш нещо да си купим? Не, изчакай да натисна Хелуин. Има тази тиквичка, купил съм си бомбони. Какво е това бомбонче? Не знам, голямо е. Също има и това. Готин е готин. Да, ще махна тя Това е килимчета. готин, да. Ако махнеш, не е килимчета. Да, това ли искаш, Саши? Готин е. Добре, изчакай първо мани килимчетата. Не, Господи. Обаче сега си ме направили много готин. Нали? Жоржо, не знаеш как се пише Саша на английски. Защото си пишел в Саша, дек си писал. Да. Саша си С-А. Да, обаче ти си писал С-А. Да, Шест, ще тогава не знаех. Виж, кое е модерно е. И по принцип пише С-А-С-Х-О. Да. Аз така съм писал по-ръчно. Саско. Даже имам един абонат. Май. Не, верно, не знам кой са абонат. Това или ето това. Все едно си в басейн. Нали? Така и каза и мен. Да. Първата. Как нямам толкова, бе? Словената има 1 милион съба. Ай ти бе, как 1 милион, бе? Събо. Не гледа ли последното видео на PewDiePie, ако разглежда стаите? Ай, стига. И вената велико е. По-скърти. Какво да правим сега? Ако някой от нашите абонати случайно не се абонира за вената, не се абонира. Хаштаг. Ама Николай не се абонира. Хаштаг ташак. Даже той не знае. Виж първия. Най-първия, който най-много има такива харесания на стаята му. 107 харесания. Скъя го той. Много е някакси хаос. Какво са му тези жаби? Не. Бой, PewDiePie не жаби. Не, да, става не ми харесва. Не ми харесва. Някакъв хаос и жаби. Котаци. Да, върху... Разглавници.
Да видим втория. Втория моля повече такива. Прочетам Direct Skin. Викам това как е толкова. Да, не строя. Няма има кристал. Да му... Това вече е малко по-добре. Какво са тези смешни? Защитеното говно. Ето къде се излипа това педерас. Гледайте му компютъра, бе. Гати. Бате, моя кашон е по-хубав, бе! Този има кашон за бюро. На второ място е там света ли? Аз какво имам? Истинско бюро, what the Да. fuck? И съм ръс. Ай, купи си нормален компютър, не. Чакай да видим нормалните компютри. Колко са баци? Чакай да намерим, да. Един е $35. Начукай си го в тупката. Ела, виж. Аз събирам за стая, бе. Келеш? А какво става, бе? Компютърът ти е важен. Къде изчезнам по Стаята ти е готин. Ако имам писане. И какво снима тази програма? Да. Не съм Галина. На Цветалина. Токо сега съм слендърна. Гледай ли клипа на Кос? Шоуто на Драго. Да. Здравей, свят! Не видях, че си там. Да, и извънземните. Извънземните не беше. предизвикателство. Аз имам теория. Те лапа! What? Да. Аз ако имах такъв комп. Това май за Хелмин. What the fuck you? Fuck you, Joe. Fuck you, Joe. Fuck you. Я има ли нещо Хелмин стол? Това мисля, че... Е това. Е това. Последното за 250. Е това, бе. Не, това не е за Хелмин. Не е за Хелмин, това е името, да. Здравей се! Ако някой не знае кое е вече ти знаеш кой Не. Че и без костюм приличава вече. Тя вече е облечена за Хелмин. Collect precious resources. Mighty City. Fuck you, реклама! Чукай! Това май е тъпа игра. Така изглежда яко на картинката. Да, Така обаче изглежда яко, обаче- корено аз съм играл. Да, сетих се, аз съм играл. Много по-различен, много Да. по-тъп е. Аз знам, само като изглежда. Едно нещо е много хубаво изглежда, като го показват на клипчета. Аре, купувам ми си килима На на... играта с зомбите, дето те гонят и те стрелят. Изглежда се едно е напълно и Бум, бич! Хелуин! Бич. Хора, това ще бъде от този епизод. Благодаря, че го гледахте се. Абонирайте се за К.Б.Л. Да е бълъка. Да, малука. БГ. Абонирайте се, дайте палец нагоре. Се абонирайте за Direct. Кои? Абонирайте се за Кос ТВ. Благодаря, че гледахте този клип. Палец нагоре. И на другите видеа. Скоро Пишете никнеймовете си в коментарите да ви добавяме. Чао, чао. е Пернишки отряд. Скоро е Пернишки отряд. Чичи!